Важна ли е превенцията, за да сме здрави? Всъщност, до голяма степен, когато задам въпрос на човек, кое е най-важното, повечето хора отговарят, че здравето е най-важното. Но истината е, че за много хора здравето не е приоритет. Едва когато ние се разболеем, когато има някакъв здравословен проблем, тогава се замисляме какво може да направим в тази посока, за да се подобри нашето здраве. И се тръгва по лекари, по различни добавки, променяме се храненето, почваме да спортуваме и така нататък. Но истината е, че както имаме абонаментни планове за кабелна телевизия, за интернет, за други услуги, е добре човек да има и абонаментен план за своето здраве. Аз лично ползвам една абонаментна програма, която ми помага да снабдявам организма с всичко необходимо, за да функционира нормално. Въпреки че никой не е застрахован от заболявания, но когато се разболем, болестта да протече по-лесно. Продуктите, които ползвам, и това са продукти за превенция предимно, това са гъби рейши, омега, супер омегата и пробаланса. Какво представляват тези продукти всеки един по-отделно? Гъбите рейши, това е антиракова гъба, антитуморна гъба и тя съдържа витамин С и германий и действа локално. Тя е адаптоген, т.е. тя намира болното място в организма и почва да действа, за да се разреши проблема. Подходящо е за хора, които са с високо кръвно, за хора, които са с ракови заболявания. Но това, което искам да кажа за гъбата рейши, е, че тя разрежда кръвта. Затова, когато имаме някакъв проблем, свързан с разреждането на кръвта, проблем, който е добре да се консултира с лекар, за да не се получат странични ефекти. Втория продукт, това е супер омегата, съдържа омега-3 масни киселини, които не могат да се синтезират в нашия организъм и е добре да се приемат или чрез храна, или чрез хранителни добавки. И това е храна за нашето сърце и за мозъка, изключително подходящ за бременни жени и за малки деца. Особено за хиперактивни деца, спомага също така за депресивни състояния, за хора с Алцхаймер и Паркинсон. И това е пробаланса, който е комплекс от минерали и микроелементи и спомага да поддържаме алкално-киселинния баланс в нашия организъм. Тъй като когато е нарушен алкално-киселинния баланс, когато нашата среда е киселина, имаме предпоставка за развитието на много болестотворни микроорганизми. И в резултат на това има много неприятни симптоми и неразположения, като отоци, задържане на течности, мигрена, мускулни спазми и така нататък. Всъщност този абонаментен план човек може да се го поръча и да го получава всеки месец на промоционална цена, но сега до 21 септември може да се закупите единично комплекта. Надявам се да съм ви била полезна.